Здравейте, YouTube! Аз съм NixonPlays и това е Game Dev Tycoon. Ще направим нова компания, която ще се казва NixonPlays Inc. И ние естествено сме NixonPlays. Човечето ни е такова. Момче. С е такава готина прическа и е такава костюмче. Ма не го отпадя тече. Ай, това е по-готин. If you ти ще си ги четете вие, аз знам какво се прави. Да. Правим си сега нова игра. И топик е, нали, жар на играта. Ще започна с military action. С такава военен action. На PC. Неже повече ни ще го кръстим Far Cry. Само Far Cry. Защото после, ако правим, нали, втора игра, която я кръстим Far Cry 2, и когато включим сиквелсите, трябва да не можем да правим, нали, после Far Cry и още Far Cry, но... 2D графики. Защото ни 15 хиляди. И сега тук трябва да си настроим кой енджина ще е малък. И понеже е military action, имам action игрите, както вие знаете, и Far Cry, и Assassin's Creed, и Wolfenstein имат квестове и задачки. Или как ние ги наричаме, мисии. И сега ще му цъкнем ОК. Okay, и оранжо коска ще почне да си върши работата. Тук ни казаха, че има бъгове, които се получават при пичане на кода. По-малки диалоги и те се оправят, нали, после нататък. Диалозите не ни трябват, малко левел дизайн повече и Artificial Intelligence е изкуствен интелект на противниците, което не ни е много трябва, но нека да го има. Все пак това е екшен игра. И ето ги бъговете. Ето един бък. Първият бък. После, когато си завърши, нали, работата, той ще почне да оправя бъговете. Ето бъгове. И те се оправят. Малко по-още графика. По-малко звук. И по-малко левел дизайн. И майче, нашия човек е дизайнерджия. И тук ни казва сега, че когато пуснем игра без бугове, ни дига рейтинга. Бъга го няма, ще изчакам още малко. За някоя допълнителна точка. Това няма допълнителни точки, това беше. И сега, това е първата ни игра. С 13 дизайн и 12 технология. Печелихме 22 research points и 116 XP за героя ни. Тези неща, които ги виждате, те са XP, които печелих се. А и колко по-висок е левел, толкова повече точки се вадят, толкова по-добри са игрите, нали? Ето, дадени Achievement Good Team жарм. Нали, military action и така нататък. След малко ще... Ето го game review-то, точно това исках да ви кажа, че ще дойде review-то. Сега ще го погледнем. И ако ударим висок резултат, ще почнат да валят пари. 5 Чисто 5. 5-0-0. Добре.
Добре. Продава се като топъл хляб. И 23 фена. Направили сме го през първо ценца за 3000, за продадени 3928 бройки от играта. И сме на 69-то място в класацията. Това ли, че всеки сенца, тук мина сенцата, за няколко секунди минава една сенца, ще спечелим, печелим пари. Сега, от първа сенца спечелихме 28к. И 23 пена. И докато чакаме това, не може да разсършам. New topic. Racing. И ще го разсърчим, което струва 10 точки ресърча. Имахме 22 точки. Давахме 10 точки за ресърч, останахме 12 точки, нали? Няма да вече да смятате. Още от първата игра имаме sales рекорд за 10 000 бройки. Продадени. Като да се свърши ресърча. Ето с successfully researched the new topic racing. И сега ще направим Racing Simulator. Racing Simulation на PC отново. Правя ги на PC, а не на G64, защото по-нататък G64 изчезва, а PC-то остава и става все по-мощно и по-купувано и накрая всички имат PC. Чакайте да го имам тук. Игра ще я кръстим. Need for Speed. Добре позната на всички игра. Класика. И още началото, първия бък. Тук не искаме висок енджин, много геймплей и много малко история. Този си чеше главата. И скоро ще ударим първите 100 000. Бър, няма да е с Far Cry. Far Cry продаде 14 019 бройки и ни гарантира. Спечели ни, нали, тя ни спечели 98 164 лева или там, каквото и да е кеш. Не се споменава валут. Значи, много изобщо диалози. Лево дизайн на много и Artificial Intelligence на много, защото Racing Simulator трябва ни да са трудни противници. Много график, много world дизайн и не много саунд. И това е втората ни игра, Need for Speed, с 10 дизайн и 14 технология. Дава ни още 152 XP и сме на една крачка от левел 2. Нищо не сме дигнали, левел дизайн и графика ще дигнат скоро левел 2. Game review, стискайте палци. Виждаме се 10, 6. 7 или 8. 8. Това е... Колко е? 26 на 4. Едно. Не мога да смятам. 6.50 е тук. И струва ни 31 или... И тази не струва 31 000, от нея сме спечелили 98 и чисти пари за ни 67 000. Да видим тази какво ще направи сега.
от тази се продава дори по-бързо от другото. Ето ги първите 100 хиляди. Hi there, I've just finished Need for Speed and I'm impressed by your talent. I'm in the contracting business and we could use skills like yours. If you're ever short, okay, just let me know and I'll see if I have some work for you. Jason. Добре. И вече имаме договори. И примерно тези договори, те няма да правим договори, защото или може да направим, ако ми някакви. Ето ще направим. Нали? Е този плейтест. Значи, ако когато направим 10 дизайн и 12 технология, ни дават 21 хиляди. Но ако не успеем, ни трябва да им платим 4 хиляди. Let's see. Бързо. И вече тук си взехме... Упс. Ето ще пускат Nintendo. От Япония. И сега ще ни дадат 21 000. Ето ги. Всеки 6 месеца имаме нови контракти. Значи, вече имаме 185 хиляди. Правим още една игра и това ще бъде първи епизод. Защото ще стане много дълъг. Ще го направим Space RPG. Упс. Medieval Strategy. Мисля, че ще е по-добре. Ще го кръстим. Някоя Medieval Strategy игра. Кръстим The King. Или... Лост. The Lost King. Oh. Medieval Strategy PC. Next. И започнем да го девелопваме. Започваме с два бъга, което изобщо не е добре. Трябва ни история. Engine, много малко геймплей. Е така. Пак до сега не ми харесва как започваме. Имаме много дизайн. Играта ще бъде красива. Радни. Технолози, левел дизайн, artificial intelligence малко. Не много, да не прекаляваме. Че всички знаем в екшен игрите и в трудните стратеги игри. Особено когато са много трудни нивата и някакви такива блокираме. The fuck. Малко, всичко по-малко. И това е TES. Това е първото Nintendo. Според историята на играта, да е. Аз лично не знам какво било първото Nintendo. И... Праща тук някакви съобщения. И завършим игра с 15 дизайн, което е нов рекорд. И вижте колко левелъп. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Още левелъпнаха, освен диалог и саунд. Трябваше да им дадем малко зори на тях.
Нищо. Значи почти всички, а и ние левел апнахме, почти всички неща са на левел 2. Сега ще видим как, какво е ревюто на тази игра и това ще бъде първия епизод. Да. Medieval and Strategy is a great combination. Обаче даш 4. GG mate. Това е 3. 70 и 5. Уж, първата игра 5, втората игра 65. 6,5, извинете ме. И сега ще видите, че това нещо няма да направи. Сега губим фенове. 3 фена. Но тази игра не е готина, която направихме. Но, какво да се прави? Това е. Имаме своите падежи. Своите. Как скаш, чакай. What? Цено. Това беше първи епизод. Аз съм идиот. Ето пуснаха тез. Следващия епизод ще го купим. Може би не, не знам. И това беше от мен, Nixon Plays, за първи епизод на Game Dev Tycoon. Надявам се микрофона да работи, защото всичко ще отиде на дяволите. И трябва от